Скъпи купувачи на недвижими имоти, първото, което трябва да направите е да си изберете свой доверен брокер, който да работи вместо вас, да поема всички ангажименти, време, удари, които често не са малко. Защото какво прави един човек, когато реши да си купи апартамент? Има част от средствата, прави си сметка за кредит и първата му работа е да отвори сайтовете с подредени обяви на имоти. И какво се случва? Попада на фалшива обява. Попада на неактуална обява, защото аз виждам апартаменти, продадени от преди 2-3 години, които все още се въртят в оферти. А те са много привлекателни, защото са на ниски цени. Преди 2-3 години цените бяха други. Може да попадне на некоректни брокери или на псевдоброкери. Много хора решават, че са брокери и почват да правят реклами на апартаменти. На апартамента на съседа си, на приятеля си. Какво печелите, когато имате свой доверен брокер? Първо, той защитава само вашите интереси, защото когато се обадите на оферта от сайт за имотни обяви, вие автоматично ставате клиент на брокера, на продавача, на този, който продава апартамента. Какви ползи имате от вашия доверен брокер? Това фалшиви обяви, фалшиви брокери, конфликт на интереси, всичко се зачерква, няма го. Вие сте предпазен с щит от тези неблагоприятни факти. Вълнувате се от комисионната. Тя е 3% обикновено. Но, когато нямате свой доверен брокер, вие дължите на брокера на продавача. Затова имайте свой доверен брокер. Ако той е доказан професионалист, всички оферти на пазара са ваши, защото той работи с колеги от другите агенции. Те му имат доверие. Заповядайте. Аз съм Ирина Генова, Агенция за недвижими имоти, вашия